Здравейте, аз съм Али и днес ще ви покажа как да си направите много хубава гривна. Тази гривна се прави на този мини стан. Аз съм си го купила от магазин Панда. Има ги в София, Пловдив и Кърджали, но мисля, че в по-големите градове, мисля, че ги имаше в Хиполент. Но не съм много сигурна, но съм виждала. Така, трябва ви такова станче, кука. Аз използвам ето тази кука и ластици. Така, взимате сега един ластик и този ластик мой ще бъде черен. Сега, виждате, така, слагам го по средата на малкото станче, да стане ето така. Взимам друг цвят, може че е бял, и го слагам, препречвам го с бял ластик от тук до тук. Сега взимам този малък ластик и го прекарвам от срещната страна да стане ето така. След това взимам още един ластик и пак слагам един напред. Трябва да стане ето това. Сега взимам пак черният ластик, не от тази страна, дето вече сме прехвърлили, а от другата, която е само един ластик. И пак го прехвърляме от другата страна. Да притискаме и сега тук са станали две. И взимаме вторият бял ластик и го слагаме най-отгоре и от другата страна. Сега, тук, където сме премятали, взимаме последните две и ги прекарваме най-отгоре и притискаме. След това пак слагаме един ластик най-отгоре, слагаме един напред. Така. Трябва да си ги отделяте, защото ако не си ги отделяте, става трудно. И ето пак взимам ластика и го слагам от среща. Ето така. И сега пак взимам от тази страна единият ластик и от другата по същият начин. Ето така. Долу започва да става така. И сега пак взимаме последните два ластика. Така, взимаме отдолу и тук има едно бяло, което издърпваме и почва да се получава. Не знам дали го виждате. Ето такова. И сега пак взимате един ластик. Слагате така. Един напред. Така. Още един прехвърляте. Ето така. И взимате от тази страна този и от другата страна ето този. И сега ето от тази страна. Не забравяйте, прехвърля се винаги на една страна. Тази срещу вас. Може и да е към вас, но на мен ми е по-удобно към тази срещу мен. И винаги, знаете, че винаги се прехвърля от една страна. Ако се прехвърля от различни страни, примерно единия път отпред, другия път към отзад, няма да се получи гривна. И така, това беше много важно. Пак взимате последните две и ги слагате най-отгоре. Сега взимате тук, това бяло, тук трябва отдолу да има едно бяло, което ще ви се подава, или от вашия цвет, който сте избрали. Взимате S-образната кукичка. Забравих да спомена в началото, че трябва да има S-образна кукичка. S-образна кукичка трябва да има. Гъте си го между пръстите така. И закачате. Така. Ето отдолу как почва да се получава. Така. И сега. Не забравяйте, че винаги трябва да се слага този ластик, който е ето така, напред. Който, нали. После след това този, който е на напред. И да знаете, че първо винаги се премята. Това е много важно да го знаете, защото мои приятелки го правиха първо преди да преметнат да направят онова и цялата гривна им се разваляше. Така, първо винаги се премята. Премята се. После взимате пак. Не е задължително да почвате от първо да взимате от тук. Може и от тук. На мен по-лесно ми е от тук. Така. После взимате пак. И така.
След това вземете това отдолу и така. Сега, тъй като клипът не трябва да е по-дълъг от 20 минути, тази игра става за много повече. Аз не съм си свалила още програмата за скачаване, затова ще се направя, че тя вече е готова. И съжалявам, сестра ми. И така. Сега, взимате това бялото. Това бялото, което е било напред. И сега взимате ето това другото, от другата страна. Ето е било също напреко. И сега тук са станали ето така и двете. И взимате този, който сте слагали напреко. Ето така. И го прехвърляте. След това взимате тези двата, които са останали на куката ви. И ето това се е получило. Да. Отзад изглежда ето така. Сега взимате с тези двата и си ги слагате между пръстите и закачате куката. Така. После обръщате. Трябва да ви се получи гривна. Не толкова малка, но да се получи голяма гривна. Благодаря ви. Ако клипчето ви е харесало, абонирайте се за моя канал. Също дайте thumbs up и пишете долу в коментарите за нови идеи за клипчета. Благодаря ви и до другия път.